Как се става блондинка? Много лесно, трябва да имате дух на блондинка. Вие сте експерт по блондинки, нали? Не, по момент тя да видя каква е тя. И тя ли е блондинка? Най-голямата. Харесва ми. Ами защото е много забавно да си блондинка. Ама това е май перука или не? Ами да, перука е, но... А вие значи така правите ни номера, а? Блондинка. По душа и по сърце, и по цвят на коса, и по всичко. Какво значи по душа да си блондинка? Означава да си весел, жизнерадостен. Перхидрол помага ли? Абсолютно. И? Първата крачка. А как се сваля една жена? Дамара трябва да я намериш. Не е въпросът дали е скъпо платена или ефтино платена. Дамара. Трябва да има дамар. Колко струваш? Много. Колко много е това? Многото? Възможно най-много. О, Боже Господи. За това нещо са нужни двама, нали така? Гледам и кошетка. Какво ще става там? Някой мъж, а? Ами не мога да ви кажа. Трябва да попитате хората, които са я сложили. И това го има в тестето, бе, човек. Кое сте? Еми на живота, тестето на живота го има и това нещо. Ами да, те обичат купона. Те обичат купона. Онази тясна черта във вашия характер, която най-много обичам. Това може да го изтриеш по-късно. Как се казва тая тясна черта в малък характер? Да, дето ти разделя дупето на две. Що ви смятат за глупави? Кой ни смята за глупави? Ами останалите жени. Така ли ни смятат? Да. Вие сте като нарицателно на глупост. Така ли се случва? Не разбраха защо в сайта ви има правописни грешки. В кой сайт? Във вашия. Нашия няма. Има. Изказване. Как се пише изказване? Казах ти, има живот с тебе. Харесваш ми. Как? Мога ти оставя GSM. Оставете. 0879 429 560 656 454. Ти ще, ако е търсиш, значи почваш ли ме търсиш, ти ще ме намериш. Това е ясно. Това беше анкета за блондинка. Нищо не е целенасочена, не е направена нарочно. Не сте я пуснали. Съвсем случайно я пуснахме, да. Като говорим за блондинки, веднага в мисълта ми изплува един виц. Две блондинки седят на трамвайната спирка и едната пита другата: ти омъжи ли се вече? Тя отговаря: не, а другата казва: какво чакаш? Трамвая. Така. Аз много мразя вицове за блондинки. И то разказвани от блондинка. Има само един вид за блондинки, който много харесва. Не казвам, но доколкото разбирам, има конкурс вече, който се нарича Miss No Limit. Така ли? Само да ви кажа, много искам към вас да го насоча, този моя виц. Да. И вие имате виц? Да, и аз имам виц. Ами, глупавите мъже разказвали вицове за блондинки, а умните си лягали с тях. Желая ви да сте умен, господин Кошлаков. Да минем към материали. Имаме материали. Знаете, че трябва да обсъдим светския живот. Към същественото. Към същественото. Това ли е голямото събитие? Беше изпълнена от побоища в футболните среди, от скандали в политическия елит. Да разчупим сега тези... Да, тия стереотипи. Това е мислено лимит в превод "момиче без задръжки". Поредни конкурс. Спечели се конкурса от видната юристка Велина Георгиева, която е само на 23 години. Тя побърза още в първи кръг да се разоблече. Явно това е юристка, отдадена на професията. И какво ли би казал един съдия, ако я види в съдебната зала в този вид? Може би ще й даде доживотна присъда без право на обжалване. Ние не я виждаме тази тук, предполагам. Рано сутрин е все пак. Рано сутрин е, да. Добре, веднага ви питам, след този конкурс, който безспорно направи седмица далеч по-ведра и приятна, какви са другите големи събития в столичния елит? Знаете Петя Добарова и нейното творчество? Цялото да, може би не съвсем, но... Аз ще си позволя да ви цитирам част от любимото ми стихотворение нейно. Не сте бургазлика или дядо? Не съм. Бих искала много хубави хора. Понякога съм толкова добра, че цялата изтръпвам и боли ме. И вените ми сплетени в гора ми носят ново благородно име. Това си да докажете, че блондинки могат да цитират поезия.
поезия. Стига с тия блондинки. Стига с тия блондинки, Да докажем защото... и ние, че сме малко умни поне. Защото така предразсъдъците и стереотипите ни пречат понякога да видим доброто, а тази седмица искаме да наблегнем на него, защото едно събитие събра известни хора, Което? знаете къде? Къде? Край Перовската река и край езерото Ариана в Да не е София. катастрофирал някой в Перовската река, известен. Не дай си Боже. Известни хора почистиха от бокуците на софиянци. Сред тези известни муцунки бяха симпатичната Маги Джанаварова, Ники Кънчев, Кака Лара. А златната флейта нямаше ли го? Кристиан Коев. Не, неговите ръце явно са предвидени само да галят златната флейта. Мишо Шамара или Денди? Денди, бастунчето би потънало в тези калища. Но да ги поздравим, чудесна инициатива с почистването. Да, чудесна инициатива и не видяхме нито един от паркетните виртуози, от специалистите по хапки с мус от сьомга. Нямаше такива хора. Защо правим тази новина акцент? Защото казват, че звездите основна роля е да дават пример, да са за подражание. И това наистина е така, но без нас медиите това няма как да стане. Има много светни хора с много благородни постъпки. Чудесно. Но ето ние сега го правим, ние сме проводника за това хората да го видят. И искам да призова и колегите, вместо да се ровим главно из мръсните им чаршафи, да видим в нея мръсни места, където Но цвети като блясъка говорим за на тези хора. мърсотия и мрак, няколко звезди изпъкнаха много ярко на едно нестандартно ревю. Мария Илиева влезе в ролята на водеща за пореден път. Подиума на столично заведение беше достоен старт, може би, в кариерата на някои от моделките, сред които Цвети Разложка, Виктория Джампарова. Това, което виждам, те повече танцуват, всъщност и да. Да, това бяха разголените танцорки. Ето това вече са манекенките. Ревюто е на коя марка? На фешън тенденции на много различни марки. През цялата вечер модните експерти обикаляха по масите и даваха консултации как да се обличаме. Добре. Обаче, като гледам тези красиви и зашеметяващи изглеждащи девойки, искам да ви попитам за, така да се каже, другата страна на монетата има и доста раздели и така не всичко е фойерверк и блясък. Да минем ли към, да се опитаме ли да направим една класация с вас този път и за първи път, само в това студио, бързичко за най-популярните раздели? По-скоро за най-шумните раздели. Айде, нека да ги видим. Най-шумните раздели, защото има повод тази седмица. Кристина Агилера се раздели с Джордан Бредман. Между другото, третото място се отрежа на Зиси китайца. На всички стана ясно, че те ни пробутват номера на китайката с тази сватба, която направиха преди време. Но ние пожелаваме поне на настоящия му приятел по-дълго да се задържи с него. Но това е последния път, искам да ви кажа, господин Кошулков, в който ще обсъждаме Азис, тъй като все пак рубриката ни е светска. Второ място. Второ място, пак на мен се падна футболистчето. Каква съдба? Става въпрос за Благой Георгиев и Христина. Татуирания майстор на топката би шутан на бременната си приятелка. Съвсем е достойно за турски сериал, защото той се отиде в прегръдките на фолк гърлото Лиана, която пък последствие би неговия. И първо място искам да ви помоля сега да кажа. Бързате да разберете. Бързам, да, защото нямаме време да чуем. Райна и Коцето-пилетата, които не се задържаха дълго в курника и както всички очаквахме, докато смъртта ги раздели, всеки пое по своя път. Знаете ли, че за тях се изписа повече, колкото за здравната реформа? Знаете ли каква е разликата между тяхната раздяла и здравната реформа? Каква? Те разбраха, че трябва да се разделят и няма да ги раздели смъртта, а здравната реформа буксува, докато смъртта ни раздели. Добре, с това завършваме. Много позитивно и ведро беше. Благодаря ви, че участвахте. Това беше предаването и за днес. Ще се видим отново следващата седмица. Утре е формулата. Гледайте TV7.